Здравейте на всички! Един наш постоянен клиент, който ползва дрон преди години, не е закупен от нашата кампания, си го закупил от някъде си, не е важно, го докара сега при нас на апгрейд. Значи, у него стоя обикновени дюзи, които винаги са запушва от препаратите, които на прахова основа, и ние му сложихме на него, значи, ротационни дюзи, атомайзери, които са на днескашния ден най-модерните и се използват на най-марковите селскостопански дронове. И сега, след това, както му ги сложихме, искаме да ви покажем на вас как го тестваме в реално време.